Номер 2. Слонският крак. В сърцето на известната чернобилска забранена зона все още има радиоактивен обект, който е смъртоносен и може да убие всеки, който се осмели да се приближи до него, и то само за секунди. През годините обектът е станал известен като Слонският крак. Той представлява маса от високо радиоактивен материал, образуван след ядрената катастрофа в АЕЦ Чернобил през 1986 година. Украинските спасителни служби откриват токсичния обект, който е висок около 3 метра, в помещение под взривилия се четвърти реактор. Скоро след това откриват, че черна лава се е стекла директно от сърцевината му. Слонският крак е огромна маса, състояща се от радиоактивно гориво, продукти на ядреното делене, останки от контролните пръти и материали, от които е бил направен реакторът. Според данните, Слонският крак излъчва достатъчно радиация, за да може да убие човек само за 300 секунди. Силната токсичност може да погуби хора за няколко дни. Облъчването с радиация само за няколко минути би могло да причини вътрешен кръвоизлив, повръщане, диария и мъчителна смърт. Мнозина вярват, че това е може би най-опасният радиоактивен отпадък на Земята и дори днес стъпването в помещението, където е Слонския крак, може да доведе до смърт. Радиоактивната маса е толкова плътна, че никаква обикновена пробивна машина не може да проникне вътре. Руските власти се опитали да я пробият с калашници, но и това нямало никакъв ефект. Само 2 снимки на Слонския крак са разпространени сред обществото, но заради висока радиация дори тяхното качество е повредено. Фотографии стават жертви на токсичния материал и по-късно умират. Слонския крак пробива най-малко 2 метра от пода на АЕЦ Чернобил, за да стигне там, където се намира в момента. Дълго време експерти се страхуваха, че масата може да продължи да пропада и да стигне до подземни води, което би направило питейната вода в района смъртоносна. От 2016 година до сега обаче Слонския крак не представлява сериозна опасност за околната среда.